Вероятно сте тук, защото имате интерес към психологията и психичното здраве. И нашия семинар сме го заглавили "Какво не знаем за психичното здраве". Защо сме сложили такова заглавие? Защото в днешно време има страшно много информация. Има статии, има книги. Вярвам, че сте хора, които сте търсещи, при положение, че сте тук. Четете, но някак си, като че ли, това е било и мое усещане, когато съм започвала да занимавам с психология, като че ли нещо ни обягва. Някакви детайли се ни липсват. Като че ли се не можем да си отговорим на някакви въпроси до край. Имаме вече обща представа, като че ли, по темите, но до край нещо се ни обягва. Решихме да направим този семинар, за да бъдем полезни на първо място и да подадем малко повече нещата в детайли, да разгледаме тази проблематика в детайли и да я разгледаме по един по-холистичен начин. Спряхме се на два основни проблема, свързани с психичното здраве, и това са тревожните разстройства и депресиите. Според Световната здравна организация, депресията е на второ място от тежките заболявания на човека. Така че това е един сериозен проблем, по който е добре да имаме една много добра обща култура и наистина да го разбираме малко повече в детайли. Тревожните разстройства са пряко свързани с депресията. Много често вървят ръка за ръка. Затова решихме да сложим и двата проблема в един семинар. Тревожните разстройства са също много мъчителни, много неразбирани от хора, които са далеч от тях и които не се борят с тях. Също така включихме духовния аспект на психичното здраве. Може да се чудите какво общо има духовното с психичното. Вярвам, че ще ви бъде отговорен на този въпрос. Ще получите много научна информация, много изследвания, които показват тази връзка. И разбира се, не на последно място, връзката между психиката и тялото, физиологията. По какъв начин да подкрепим тялото си така, че да бъдем предразположени към едно наистина добро психично здраве. Ако имате някакви въпроси, по всяко време се чувствайте свободни да ги задавате. Хубаво ще бъде да се получи една дискусия. Аз съм отворена да отговоря на всички, които ме питат. Разбира се, стига да знам отговорите. Ако не знам, ще бъда честна и ще си кажа, че не знам. Нямам претенцията, че знам всичко. Но вече имам някакъв опит в работата по отношение на психично здраве и искам да го споделя с вас, така както стои в мен. И така ще започнем с темата за това как да се справим с страха и тревожността. Тревожността е една от най-стресиращите емоции, които хората могат да изпитват. Изключително ужасяваща може да бъде. Използваме думата тревожност също и за краткотрайните периоди на страх. Когато се чувстваме напрегнати, когато ни предстои нещо важно, усещаме една тревожност, която има за цел малко така да ни мобилизира, да ни държи на щек. Аз честно казвам, преди да изляза пред вас, също изпитвах една умерена тревожност и това е хубаво, значи съм все още жива. И все още ви пука. Проблем обаче е, когато тревожността се превърне в системен проблем. Когато системно изпитваме високи нива на тревожност, тогава може тя да се развие и да се превърне в разстройство. И тук имаме няколко вида разстройства, които набързо ще опиша пред вас, за да имате представа тези, които не сте се сблъсквали с този проблем. Фобиите. Фобиите са свързани с страхове от специфични неща или ситуации. Има фобия от змии, от паяци, говорене с хора и така нататък. Паническите атаки са интензивни чувства на тревога и безпокойство, по време на които хората имат усещането като че умират или ще полудеят. Изключително мъчително преживяване. Свързано с страха, разбира се. Посттравматично стресово разстройство. Там забелязваме повтарящи се спомени за ужасни травми с високи нива на дистрес.
Преживявате някаква травма и след това този спомен се повтаря и се повтаря и се повтаря и някак се зацикляме и не можем да излезем от това състояние. Обсесивно-компулсивно разстройство. Това е разстройство, свързано с мислене или вършене на различни неща отново и отново. Зацикляне в една мисъл или в едно поведение, което се повтаря многократно. Генерализирано тревожно разстройство. Смесени симптоми на тревога и безпокойство, изживявани във всякакви ситуации. Преживяват се през повечето време. Генерализираната тревожност може да бъде свързана с това, че съм чула по телевизията за земетресение или за някакво престъпление, или по отношение на детето ми, няма значение. Тя затова се нарича генерализирана. Повечето хора, които са тревожни и са чувствителни да усещат малко повече в по-високи нива страха си, преживяват физически симптоми. И те са много плашещи за тях. Физическите симптоми са свързани с изпотяване на дланите, треперене, изчервяване на лицето, сърцебиене със сигурност, учестено дишане или пък затруднено дишане и така нататък, световъртеж и прочее. Мислите обикновено на хора, които преживяват висока тревожност, са свързани с надценяване на опасността или с подценяване на собствените възможности за справяне. Също така и подценяване на наличната помощ. Получават се едни такива когнитивни, така наречени мисловни изкривявания в ума и се стига до тези модели. Какви обикновено са емоциите при тревожните разстройства? Разбира се, високи нива на стрес, тревожност, нервност, раздразнителност също така. Поведенията могат да бъдат поне 3 вида. Избягване на ситуации, в които може да настъпи тревожност. Знам си, че в тази ситуация съм по-тревожна и изобщо не се доближавам до такава ситуация. Другия вариант е напускане на ситуации, в които започвам да се усещам тревожност. Тоест, влизам в ситуацията, но в момента, в който започна да усещам висока тревожност, аз бягам и я напускам. И третия вариант е опити нещата да вървят перфектно, всичко да е под мой контрол, така че да се чувствам възможно най-сигурна. Тогава контролът е с много високи нива и също подпомага усещането за тревожност. Познавам много хора с тревожни разстройства, тъй като и работя с тях. Имам едно особено отношение към тях. Не знам защо не съм вярвала преди години, че ще го кажа, но по особен начин ги обичам. Защото това са хора, които изпитват много тежки страдания, като че ли са в капана на собствените емоции и мисли и не могат да се освободят, полагат неимоверни усилия да се борят. Борят се по такъв начин, както на повечето от нас, които нямаме такъв проблем и не се е случвало. И с това те будят моето възхищение. Някога една жена преди години ми беше казала: нямаш идея какви неимоверни усилия във всяка една минута полагам, за да се владея и да контролирам ситуацията. И това изисква ми толкова много сила. И накрая някой ще каже, че съм със слаба психика. Звучи парадоксално наистина, предвид силите, които се полагат, но, за съжаление, това е едно тежко и неприятно страдание. Обикновено хора с тревожни разстройства идват при нас за лечение, след като години наред са се опитвали да се справят. Тревожните разстройства могат да се развият в допълнителни такива. Тоест един човек може да има 2, 3, 4 разстройства едновременно. Трудно функционира, стига до дъното и чак тогава търси помощ. И трябва да ви кажа, че има надежда. Това не е проблем. Завинаги съм се разболял, веднъж съм се разболял, завинаги болен. Слава Богу, има решение. И хора, които са били с по 15-20 години тревожни разстройства, стигнали до сериозна дисфункция и зацикляне,
са оздравявали и слава Богу, години след това, като се чувам с тях, те не правят рецидив, не се връщат обратно. И сега искам да ви представя този модел на надежда. Може би между вас има и хора, които имат близки с тревожни разстройства. Хубаво е добре да познавате проблема, за да можете адекватно да ги подкрепите. Това не е някаква глезотия, както изглежда отстрани, а е наистина сериозен проблем, с който те не могат да се справят сами. Вероятно ви стои въпроса, какво предизвиква тревожното разстройство? Кои се разболяват? Обикновено хора, които преживяват някаква травма, някакъв силен стрес и са предразположени по принцип да бъдат една идея по-тревожни от другите хора. Може да са преживяли някаква травма, сексуално насилие, автомобилна катастрофа, нападение. Може да са свидетели на тежки болести, да са загубили близък човек, смъртта да го е отнела. И това понякога е трудно за преживяване. Може и да са ни научили да бъдем тревожни. Змиите хапят, ако се изсапаш, ще се разболееш. И това са едни модели, които ни се преподават в ранно детство. Ние ги приемаме едно към едно и това ни прави по-предразположени към тревожност. Неща, които наблюдаваме, статия във вестник, самолетна катастрофа, земетресение, неща, които ни изглеждат трудни да се справим с тях. Да говорим пред публика, завършване на някакво обучение, дипломиране. Обикновено то може да бъде много стресиращо. Повишение в работата, очакване на бебе и така нататък. Различни неща могат да отключат тревожните разстройства. Тревожността на Мария, например, използвам името условно, това е много често срещан модел, започнала, когато изгубила баща си съвсем неочаквано. Тревожността е стигнала до там, тя да мисли, да очаква, че ще се случи още нещо травмиращо и че няма да може да го преживее. Ето колко лесно човек може да се подхлъзне и да влезе в разстройството. Всички физически, психически, емоционални промени, които забелязваме по време на тревога, са свързани с един елементарен модел, който е свързан с бий се или бягай, когато имаме някакъв стресов проблем. И сега ще ви представя една иллюзорна такава, една ситуация, през която да можете да разберете малко по-добре модела на стрес. Представете си, че вървите по една тъмна улица и срещу вас, на 20 метра от вас, се задава едра мъжка фигура. На вас ви минава през ума, че този човек идва срещу вас, за да ви нападне и да ви ограби. Решавате, че ще се защитавате, няма да му се дадете. Какво се случва във вашия организъм? В момента, в който решите, че вие ще се борите, мозъка започва да изпраща сигнали към жлезите и започва да се отделят хормони, които подготвят тялото за тази битка. Какво се случва? Очистява се дишането, за да се насити организъм с повече кислород, за да може да захрани мускулите, те да бъдат по-здрави. Сърцебиенето се очистява, за да изпомпва повече кръв към организма. Човек започва да се поти, за да се охлади. И така, това е съвсем нормално и това са реакции на един здрав човек. Може да решите обаче да избягате. Този човек е твърде едър за мен, по-добре да не се бия с него и аз да си плюя аз на петите. Обръщате се и тръгвате да бягате. Реакцията на организма е абсолютно същата. Въпреки че ви коства една идея малко повече енергия за бягането, по същия начин сърцето би е очистено, задъхани сте, дишате очистено, за да наситите организма с кислород, изпотявате се и така нататък. Може обаче да решите и да замръзнете. И този човек дано не ви забележи. В тъмното няма как да ви забележи, ако стоите неподвижно, почти не дишате, тогава дишането е много плитко, мускулите са стегнати и вие чакате ситуацията някакси да отмине незабелязано. Защото нито можете да бягате, нито можете да се биете.
И това са едни защитни реакции, които, пак казвам, са съвсем нормални и са свързани с реакциите на един здрав човек. Проблем обаче е, че изпитваме същите преживявания, когато гледаме филм, в който се случва някакъв грабеж. Не се случва на нас. Обаче забелязали ли сте, че емоцията ви все едно се случва тук и сега? Даже понякога, като гледате някакъв филм по-тежък, така по-страшен, трябва да си напомните, че това не се случва наистина. Аз съм си вкъщи и съм насигурно. Само, че сърцето ви бе очистено, дишането е очистено, изпотявате се, изпитвате ужасни чувства на страх. Защото за мозъка няма никакво значение това реално ли се случва или се случва само във вашия ум. От тук идва подхлъзването. Какво се случва, когато няма реална опасност, но аз имам в ума си катастрофални мисли за това, че сега ще последва нещо много лошо. То още не се е случило, но аз си го представям. Аз вече го преживявам. Организмът ми вече се подготвя да се бие или да бяга. Само че ситуацията още не се е случила. И тогава аз стоя и само си го представям, и само си го мисля, и тези емоции, които преживявам, тези хормони, които бушуват в кръвта ми, като адреналин, кортизол, те вече работят. И понеже по никакъв начин не насочвам тази енергия да се справя с положението, защото няма с какво да се справям все още, нали? Да не забравяме, че това е само в ума ми, тогава усещанията стават много мъчителни. Тогава започвам да имам чувство, като че се задушавам. Сърцебиението ми е толкова силно, а като няма реална опасност, аз може да си помисля, че ще получа някакъв пристъп и нещо ще ми се случи лошо. И от тук вече влизам в порочния кръг на тревожното разстройство. От това как интерпретирам физиологичните промени в моя организъм. Нека да разгледаме малко повече модела на паниката, на паникатаките. Много често срещам проблем. Екстремно безпокойство и чувство на страх. Много високи нива. Ако попитате един човек от 0 до 100, колко е страхът ти, много често ще ти каже 110. Много екстремни нива. Усещане е пак за задъхване, като че ми прималява, може да имам усещане, че ще припадна, завива ми се свят, може да има кратки епизоди на дезориентация, което естествено веднага ми казва как аз може да поудея. Учестено силно сърцебиене, което ми подсказва, че може да получа сърдечна атака и това е опасно за мен. Това са когнитивните модели, това са мислите, които може да се въртят в ума ми в този момент. Пребледняване, изчервяване, много мъчително усещане за умиране. Много мъчително. Някои хора преживяват паническа атака един път в живота си. Може да се случи. Проблем е обаче, когато паническите атаки се случват почти ежедневно или твърде често. При хора с паническо разстройство, порочният кръг е свързан точно с физиологичните симптоми. Ако усетя сърцето си да бие силно и ми мине мисъл през ума, че то бие силно, защото сега ще получа сърдечна атака, аз започвам да се тревожа изключително силно, започвам да правя някакви поведения, които имат за цел да ме защитят, но така още повече си доказвам, че имам някакъв проблем, което още повече засилва моята тревожност и физиологичното усещане за проблем, което още повече ми доказва, че опасността е на лице. И това се завърта и много трудно се излиза от порочния кръг. Всъщност, учестеното сърцебиене е свързано с адреналина. Когато подадем на мозъка, че сме в опасност, се отделя адреналин, за да имаме повече енергия да се справим с проблема. Хубавата новина е, че от адреналин не се умира. Благодарение на адреналина сърцето функционира и работи. Но повечето хора с такъв проблем не го знаят.
Ако имате такъв проблем с висока тревожност, за да придобиете по-ясна представа за собствената си тревожност, може вкъщи да си извадите един лист и да си запишете всички онези събития, които повишават вашата тревожност. В какви ситуации аз се чувствам с по-завишени нива на тревожност и на страх. Така ще имате една ясна представа в какви ситуации се формира и какво подкрепя вашата тревожност. След това, след втората лекция ще ви раздадем едни анкетни карти и там ще можете да си напишете вашите координати и ще ви изпратя допълнителни материали, с които ще можете да идентифицирате и оцените симптомите на вашата тревожност. Това е нещо много полезно за самостоятелна работа вкъщи. Какви са когнитивните аспекти на тревожността? Тоест, какви са специфичните мисли, които вървят в ума на човек и които всъщност ни вкарват в този порочен кръг на тревожността. Те се различават много от мислите, които вървят по отношение на депресията. Различни са. Тревожността е съпътствана от идеята, че сме в опасност, заплашени сме или по някаква причина сме силно уязвими. Както вече научихте преди малко, тревожността е свързана с физически симптоми, които не зареждат да се справим с заплахата. Какво е детството на един такъв човек? Знаете, че всичко идва от детството. Малко ще го засегна. Просто да имате една идея, кое ви предразполага да бъдете малко по-тревожни. Детството може да се характеризира с една такава картина на родител, който не създава достатъчно сигурност. Една хаотична система, в която никога не е ясно какво се случва. Тогава детето получава послание от семейството, че света е опасен, че е заплашителен. И ако тази мобилизация, тази чувствителност на заплахата в детските години е вършила работа, за да може детето да се мобилизира и да се предпази, то в една по-късна възраст, когато вече не е в такава ситуация, тази чувствителност към заплахата се превръща в сериозна дисфункция. Има и друг вариант. Може да имаме родител, който е научил детето си да се тревожи. И това е един родител, много често майки, които са свръхобгрижващи. Внимавай да не паднеш. Ама обличи се сега. Не ходи там, опасно е. Внимавай да не би някой да те вземе. Ще му се обадя по 5 пъти на деня, докато е на училище, за да съм сигурна, че всичко е наред. Че никой нищо лошо не му прави. И това, нали сещате, се случва ежедневно. Това свръхобгрижване прави детето да не може да изгради автономност, да не може да стои на собствените си крака. И то вече се чувства заплашено от света, тъй като той е опасен, така както му е преподадено от неговата майка. Тревожните мисли са ориентирани към бъдещето. Често предричат катастрофи. Често започват с какво ще стане ако. И тук вече мисълта може да ни заведе до какви ли не представи. Съответно с някакъв катастрофален изход. Тревожните мисли често включват и въображаеми картини за опасност. Много често ние не само си говорим колко е опасно и какво може да се случи, но ние си го представяме. И това е един много жив образ, който казва на ума ни, че сме в опасност и започват да се случват всички тези симптоми, които вече изговорихме. Например, мъж с страх от говорене пред публика. Може да си помисли, ами ако изляза и се припъна в собствените си мисли, ами ако забравя какво трябва да кажа, ами ако не мога да продължа, ще се изложа, всички ще ме гледат, ще ми се смеят. И дали усещате как вследствие на тези мисли тревожността му се повишава и по никакъв начин не си помага. Има вероятност дори да се откаже да излезе пред публика, ако тревожността стигне много високи нива.
Разбира се, изходът ще е катастрофален. Това ще бъде абсолютна катастрофа. Това е свързано с абсолютен провал. Тези мисли могат да ви накарат да се замислите по 2 пъти за всяко нещо, което правите. Дали да се кача в самолета, дали да изляза на улицата, дали изобщо да шофирам по магистралата, защото може да се случи нещо. Дали да пътувам с автобус, защото няма да мога да сляза, когато имам нужда. И така нататък, и така нататък. Когнитивните методи, които ще разкрия пред вас, когнитивно, пак повтарям, означава мисловно, може да е непозната дума за някой, те са високо ефективни при редуцирането и управляването на тревожността. Изключително висока успеваемост имат тези методи. Повечето хора са способни да спрат паническите атаки чрез идентифициране и промяна на мислите, които вървят в ума им. Като допълнение към когнитивните интервенции, много хора намират подкрепа и в релаксиращите техники, които подкрепят отново организма ни по време на такива ситуации. Допълнително ще ви изпратя таблица, която ще ви помогне да откриете мислите, свързани с тревожността и съответно на базата на тази таблица да можете да ги промените. И сега ще се опитам да ви обясня предварително за какво става въпрос. Първо, трябва да имаме някаква ситуация, която се е случило в недалечно минало. Ситуация, в която съм се почувствала или почувствал изключително тревожен, с много високи нива на стрес и на страх. В първата графа от табличката описвате къде се е случило, кога се е случило и какво се е случило. След това, на база на тази ситуация, трябва да се опитате да определите как съм се почувствала в този момент, как съм се почувствала. Ако съм изпитала чувство на страх, да се опитаме да оценим неговите нива от 0 до 100%, колко е бил страха. Ако той е с много високи стойности, това е проблем, който е добре да бъде отработен. Ако е с много ниски стойности, страха може и да е здравословен. Просто да има за цел да ни мобилизира, за да влезем адекватно в ситуация. Следващата графа на табличката е да открием автоматичната мисъл. Защо я наричаме автоматична? Защото това е мисъл, която идва автоматично, без изобщо да я викам. Даже не искам да я викам, ама тя някак си идва. Това е особеното. Автоматичната мисъл е на границата между съзнавано и несъзнавано. Ако се замисля, мога и да си дам сметка какво съм си помислила в този момент. Но ако не се замисля, тя просто си идва някакси. Малко неосъзнато. И ме хваща в капана. Откриваме тази мисъл с въпроса: какво си помислих в момента преди да изпитам този ужасяващ страх? Какво си помислих точно в този момент? Или въпросът, който със сигурност ще ви помогне е: кое е най-лошото нещо, което може да се случи, ако това, което си мисля, е истина? Така ще откриете мисълта, която ви събаря. Така наречената автоматична мисъл, която има навика вече да се появява в ума ви без изобщо да усещате. Тази мисъл е силно ирационална. Тоест, не се свързва ясно и добре с действителността, с реалността. Когато имаме ирационална мисъл, която преувеличава опасността, със сигурност имаме много високи нива на страх и ужас дори. Затова е хубаво да подложим тази мисъл на съмнение. И следващите две графи са доказателства в подкрепа на тази мисъл. Какви доказателства имам, които подкрепят тази мисъл и я държат жива? Но да се зададем и въпроса какви доказателства имам против тази мисъл. Да я подложа на съмнение и да се опитам да огледам реалността такава, каквато е, да бъда една идея по-обективен от обикновено. Затова могат да ми помогнат и други хора. Може и просто да се опитам наистина да огледам всички аспекти на ситуацията. Като, например,
работейки с други хора, много често е излизало, имам страх, че ще припадна, но всъщност, за да конфронтирам тази мисъл, аз си давам сметка, че никога не съм припадала. Или симптомите, които преживявам, ме правят да вярвам, че ще умра, но всъщност аз си давам сметка, че тези симптоми са следствие на адреналина, който просто мобилизира организма ми. Той не е опасен за моето физическо здраве, не ме застрашава по никакъв начин. И така нататък може да се намери един солиден списък с аргументи против тази автоматична мисъл. След това, когато вече имаме тези доказателства за и против, стигаме до така нареченото когнитивно реконструиране. Стигаме до онази мисъл, която е здравословна и която ще ни пази да влизаме в порочния кръг на тревожността. И ние трябва да изградим на база на тези доказателства, които имаме. Алтернативната мисъл трябва да бъде кратка, конкретна и ясна. Конкретна, не абстрактна, от сорта на нищо лошо няма да ми се случи. Да, ама като си го повтаряш, не ти помага. Другите хора, като ти го кажат спокойно, нищо лошо няма да се случи, не ти помага. Това не е конкретна мисъл, която да ви помогне. Много добре трябва да осмислите доказателствата за и против и да изградите една конкретна мисъл, която да ви държи в реалността. И когато влизате в ситуация, в която започвате да чувствате по-силна тревожност, просто извиквате на помощ съвсем съзнателно и волево тази мисъл, за да ви напомни, че реалността е малко по-различна от това, което преживявате като усещане. Тази мисъл може да бъде най-различна, при всеки е различен и никой няма правото да ви каже коя е тя. Но хората, с които съм работила, много пъти са стигали до мисъл от сорта на това всъщност са моите тежки преживявания, които нямат нищо общо с страховете ми. Или от адреналин не се умира. Малко за да си напомня, че това преживяване идва от адреналина, а не от факта, че аз умирам в този момент. Когато минете през тази таблица, откриете вашата алтернативна здравословна мисъл, следващата стъпка е да я приложите на практика. И така стигаме до така наречените поведенчески експерименти. Тоест, да влезете в ситуацията, от която се страхувате и да приложите здравословната мисъл, благодарение на която ще понижите страха. Всъщност, една скоба, за да сте сигурни, че това е мисълта, която ви помага, вследствие на нея, нивата на страха трябва да спаднат. Накрая отново трябва да оцените, а сега като имам тази мисъл в главата си, колко процента страх изпитвам от 0 до 100? Ако преди сте изпитвали 100% страх, сега много е вероятно да изпитвате 50-40% следствие на тази мисъл. Ако тази мисъл понижава тревожността ви, тя работи за вас адекватно. И можете да използвате в реална ситуация. Ако ваши приятели или близки се страхуват да излязат от вкъщи, защото едва ли ще ги видя точно тук. Ако се страхуват да излязат от вкъщи, те могат да се въоръжат с тази мисъл и да се опитат да излязат. И когато си напомнят мисълта, с която са изработили, тревожността им ще спадне изключително ниско и те ще могат да си вървят по улиците необезпокоявани, без да се тревожат. Има и няколко техники за релаксация. Ще ви споделя две, които са много лесни за използване. Релаксацията има за цел да ни отпусне физически и когато сме отпуснати физически, е много трудно да се тревожим. Така че с такива техники също можем да подпомогнем малко физиологичните усещания, през които минаваме. Но това са техники, които на практика не могат да излекуват човек. Задължително трябва да се работи с начина на мислене, за да бъдем абсолютно здрави. Първата техника е прогресивна мускулна релаксация. Тя е свързана с стягане, последователно стягане на големи мускулни групи за кратък период от време и след това отпускане. Може да се започне от главата към пръстите на краката. Стягате челото, после стягате бузите, челюстта, врата, раменете
бицепсите, предмишниците, гърдите, корема, седалище, бедра, пръстци и ходилата. Като всяко стягане може да го правите за 5 секунди и после 10-15 секунди отпускате. И така последователно всички мускулни групи. Това, ако го направите няколко пъти, определено релаксира организма, тъй като използва, как да го кажа, използва енергията за контрахирането на тези мускули, използва енергията от адреналина. И това помага на човек да се отпусне. Релаксацията е умение, което може да бъде развивано и усъвършенствано. То е като да се учите да свирите на пиано, като да се учите някакво ново умение. Хвърляне на топка в кош, баскетболен и така нататък. Колкото повече го правите, толкова по-естествено ще ви идва отвътре и толкова по-лесно ще употребявате тези техники. Другата техника е контролираното дишане. В продължение на поне 4 минути, за да има добър резултат, дишайте дълбоко, бавно, като с ръка може да сложите на корема и да усетите повдигането на корема и смъкването. Няма значение дали през носа, дали през устата. Важно е да дишате дълбоко, бавно, като не вдишвате прекалено много въздух, все пак, за да не ви се завие свят. И това го правите 4 минути, като 4 секунди вдишвате, 4 секунди издишвате. За 4 минути вие ще бъдете релаксирани физически. И няколко думи за медикаментозното лечение. Медикаментите и тяхното използване при тревожни разстройства специално е малко спорен въпрос. Дали наистина помага? Най-често изписваните медикаменти за лечение на тревожността, това са транквилантите. Понякога се съчетават с антидепресанти, но транквилантите са тези, които отпускат организма. За разлика от антидепресантите обаче, може да се развие зависимост към тях. Дозите постепенно се увеличават, за да се постигне същия ефект, който сме имали в началото. И има сериозна опасност да се привикне. После трудно се спират, защото симптомите се връщат с много голяма сила. Проблема при тях е, че пречат на усвояването на така наречените копинг умения, т.е. уменията за справяне. Защото ако аз се чувствам релаксирана следствие на хапченцето, което съм взела, няма как да имам това усещане, което обикновено ме владее и ми създава проблем, и няма как да приложа психотерапевтичните техники, благодарение на които аз да създам едно здравомислие в ума си и да бъда отново независим и здрав човек. В този смисъл те пречат на психотерапията и на лечението на тревожността. Проблемът е, че в някакъв момент се стига до такива дози, че вече не действат и не ни вършат работа и тревожността отново се връща. Точно поради тази причина психотерапията и по-скоро когнитивно-поведенческата, за която ви говоря, има много бърз резултат само през работата с начина на мислене на човек. Човек отново може да си бъде същия, какъвто си е бил преди разстройството. Транквилантите бързо облегчават симптомите на тревожността, но пречат на възможността да се научат нови умения за справяне, да се научи здравомислието. Хубаво е да бъдете в тази емоция. Хубаво е да изпитвате с всяка частица от вас ужаса, който ви владее, за да можете да се научите как да го конфронтирате, да можете да преживеете на практика, че няма да се случи нищо лошо, конфронтирайки и влизайки в ситуации. Според едно проучване, между 71 и 95% от хората с паническо разстройство, чиято паника е била лекувана с медикаменти, отново преживяват панически атаки в период на само 90 дни. Други проучвания устойчиво откриват високи нива на рецидив при пациенти, чието паническо разстройство е лекувано единствено и само с медикаменти. В контраст, проучванията на пациенти, лекувани посредством когнитивна терапия за паническо разстройство,
показва, че когнитивната терапия е ефективен подход за с рецидив само от 0 до към 10%. В терапията, когато човек се научи да използва новите умения, накрая се правят няколко сесии за превенция на рецидив. Как човек да не се върне отново в стария коловоз и отново в разстройството. И ако се случи такъв рецидив, той е, пак казвам, между 0 и 10%, е то в рамките на една година. Когнитивната терапия обучава човекът на умения, побеждава паниката и води до устойчиво подобряване на човека, което всички ние целим. Има една малка разлика по отношение на обсесивно-компулсивно разстройство. Там много често се налага да се използват медикаменти заедно с терапията, тъй като това е разстройство с малко по-тежки проявления. Така опитах се да се вмъкна във времето и да мина през терапията на тревожните разстройства, през проблематиката, свързана с тях. И сега очаквам вашите въпроси. Ако имате някакви въпроси в това отношение. Не знам дали информацията ни ви дойде в повече. Как мислите? Успяхте ли да разберете повечето неща? Добре. Колко от вас имат близки, които имат подобни страдания? Добре. Ами, благодаря ви за вниманието. Да? Аз искам да попитам, по време на менопаузата отлучава ли се тази възможност и това свързано ли по някакъв начин с промяната на хормоните? Да, много е вероятно. По време на менопауза нивата на хормоните стават по-различни, съответно ние ставаме по-чувствителни, усещанията са по-различни и има вероятност да се появи една висока тревожност по отношение на това аз здрава ли съм, какво се случва с мен. Настроенията тогава са по-променливи. Ако това повлияе на нашите взаимоотношения и имаме страх от загуба на връзка с човека до нас, това също може да повиши нашата тревожност и би могло да бъде предпоставка за повишена тревожност. Да. Да попитам. Но, само секунда. Но ако си напомним, че това са симптоми, аз съм в по-специфична ситуация и това са симптоми на менопауза, а не на някакво тежко заболяване и бъдем малко по-милостиви към себе си, нивата на тревожността ще спадне. Как на практика да се изпълнява мускулната релаксация? Свиване, отпускане, да, но на практика не знам. Стягаш мускула за 5 секунди. Добре, и после го отпускаш за 10-15. И след това следващия мускул. И така постепенно всички мускулни групи, които могат да бъдат стегнати и отпуснати. И това не е нещо трудно. Просто трябва човек да се упражнява, за да се създаде това умение и този навик. Особено в ситуации, които предполагаме, че ще бъдат стресиращи или вече са стресиращи за нас, можем да го направим, не отнема кой знае колко време, за да може да подкрепим организма и нашето физическо усещане. Как може да се справиш с пристрастеността? Към какво? По принцип. По принцип. Да. Това е една тема, която може да сегнем следващ път, ако решим да направим такъв семинар. Тя е съвсем различна. Моля? Защото тя също влияе на психическото здраве. Абсолютно. Абсолютно. Всеки един проблем, с който се сблъскваме, ни прави лабилни и не така устойчиви. Пристрастеността, кога влизаме в някаква такава зависимост? Точно. Влизаме в зависимост, когато се чувстваме изолирани, когато дълго време преживяваме емоции на тъга, на страх, на отхвърляне най-вече. И имаме нужда да се справим с това мъчително, ужасно, тежко усещане. И понеже нямаме други инструменти, с които да се справим, прибягваме до алкохол, до храна, наркотици, ако по някакъв начин са ни попаднали в компания, цигари. Да,
каквото и да е нещо, което поне за момент ще успокои моето мъчително усещане. Разбира се, успокояването е съвсем за кратко, след това се връща с много по-голяма сила, има нужда от повече и така се създава всъщност порочния кръг на зависимостта. Усещането на отхвърляне и на мъка и на болка е толкова тежко и силно, че човека стига дори до там да се пристрасти. Както и с транквилантите. Усещането на страх и на ужас може да бъде толкова тежко и силно, предпочитам да ги успокоя веднага. Което е малко спорно, доколко се успокоява. Но това е общо взето механизма. И трябва да се разчупи този порочен кръг. Тоест трябва човека да бъде научен на други умения за справяне и на понасяне на тези преживявания, и че не е единствения начин да посегнеш към алкохола или към каквото и да било там. Да. Компютрите днес също се явяват фактор за зависимост. Защо лекарите веднага вадят рецептата и предписват антидепресанти? Защото това е работата. Ако отидете при един психиатър, между другото, препоръчвам отиването при психиатър, тъй като той ще даде една точна диагноза. Не винаги психолога и психотерапевта могат добре да се ориентират в диагнозата, понякога е много сложна и много комплексна. Препоръчвам отиването на психиатър, но психиатъра за това е учил как да лекува с медикаменти. Докато психотерапевта лекува с психотерапия. И има някои заболявания, които задължително трябва да бъде включен медикамент, а има такива заболявания психични, които ако и включим медикамент, както са тревожните разстройства, в по-голямата част от случаите, по-скоро медикамента пречи на терапията и на справянето на човека. Да. Как можем да помогнем на някой близък, който има тревожност? Какво е нашето отношение към него? Отношението ви е добре да бъде разбиращо проблема. Да знаете, че това е болен човек, който наистина има специфични нужди. Съвсем разбираемо е, когато обикновено механизма, през който функционират близките на хора с такива проблеми, е следният. В началото е много разбиращ, много емпатиен, после се натрупва напрежение в самия него, започва да се появяват изисквания, нетърпение, което разбира се влошава ситуацията. Но една емпатия и подкрепа бива много адекватна и разбира се да бъде мотивиран този човек да потърси помощ. Ако просто имаме по-висока тревожност, сравнително в норма, която не ни пречи да функционираме, можем да си намерим някакви механизми, през които да се справяме с нея, дори интуитивно. Дори наблюдавайки другите как се справят с нея, да ги приложим. Но ако човек вече е влязъл в тревожното разстройство, т.е. ако има паник атаки, ако има някаква сериозна дисфункция, е много трудно сам да излезе от порочния кръг. Близките му е добре да знаят, че от една страна да бъдат разбиращи и емпатийни, от друга страна обаче да не подкрепят страха. Тоест, ако един човек има страх да влезе в банята да се изкъпе, защото точно в банята ще му стане зле, от горещата вода, от парата, сърцето му няма да издържи, може да се случи нещо лошо, и близкият трябва да седи пред вратата на банята, за да може тревожният да има тази увереност, че има някой, който веднага ще реагира и ще помогне. Ако близкият се съгласи винаги да стои пред вратата на банята, той подкрепя тревожността. Аз не споменах за избягването на тревожните хора, пропуснах го. Този човек или ще избягва да се къпе, или ако влезе да се къпе, трябва да се подсигуриш човек пред вратата. Тази фалшива сигурност, която се опитва да се създаде, задълбочава тревожността. Не му помага да се чувства по-малко тревожен. Или ще продължи да се чувства все така тревожен, или за момент ще понижи тревожността, но следващия път тя ще бъде още по-висока. И ако имате близки с такъв проблем, трябва да знаете, че максимално добре да не подкрепяте този механизъм на подсигуряване, на уверяване, спокойно аз съм тук, не се притеснявай. Имал съм страшно много хора, които
не излизат от вкъщи, но трябва да има някой в къщи. Защото ако вкъщи им стане нещо, айде на улицата, ако им стане, те ми излизат. Ама ако вкъщи им стане нещо, имам една жена с 15 годишно разстройство в момента, майка и вече пенсионерка и може да стои в къщи всъщност. И стои и така се опитва да се подсигури от тревогата. Но това само доказва, че има проблем и че някой трябва да седи до нея и увеличава страховете, увеличава тревогата. Така че хем емпатийно, хем обаче да се опитаме да не подкрепяме тези вярвания с поведение от наша страна. Какво ще кажете за страхът от самотата? Страхът от самотата е много мъчителен, може да бъде много силен и тежък, който също може да доведе до тревожно разстройство. Всъщност страхове, които са свързани с взаимоотношения, страх от самота, те имат същия произход. Страхът от самотата се появява много често при някаква дисфункция в комуникацията и в взаимоотношенията. Ако не успея да създам достатъчно приятелства, ако по някаква причина не създавам приятелства, самотата е един реален проблем, който стои. И тук малко трябва да се поработи с човека как да първо да повиши собствената си самооценка, защото там имаме много често този проблем. Една ниска самооценка, едно затваряне в себе си, трудност в общуването и в комуникацията. И без да иска човекът някак си се изолира и попада в този капан на едно тежко мъчително преживяване на самота. Малко в тази посока е добре да се тръгне. Как да го изкараш този човек в капана, в който сам се е вкарал? Първо трябва да осъзнае, че има проблем. Ако всеки ден и мъчително преживява високи нива на ужас и страх от самотата, понякога болка, мъка, тъга, това вече може да е сигнал за него самия, че има проблем. Когато осъзнае, че има проблем, той ще бъде по-отворен да потърси помощ. А когато потърси помощ, по-скоро би могъл да намери малко в тази посока. Да се поработи във връзка с това как оценява себе си, какво е преживял, малко да преработи преживяванията и да се научи да комуникира по-адекватно, така че да има повече контакти и да не преживява тази самота. А може ли да се каже, че тези хора не осъзнават, че имат проблеми? В смисъл, отказват да приемат, че имат проблеми? Да. Много хора отказват да приемат, че имат проблем. Или по някаква причина не искат да потърсят помощ, опитват се сами, но тенденцията е проблемът да се задълбочи. Но понякога е необходимо. Дойде при мен една жена с 20 годишно разстройство. Развила 3-4 тревожни разстройства в себе си. Стигнала вече до дъното, за да потърси помощ. Понякога е необходимо, за съжаление, нещата да се развият толкова тежко и силно, за да решим най-накрая да се избавим от това. Микрофона ли ме направи? Не се чувам на себе. Да, може и... Аз имам... Да, силен глас. Може батерията да е свършила. Чувате ли ме всъщност? Да. Okay. Аз искам да попитам, понеже в началото на лекцията на изложението, като чуваме жена, тези тревожни разстройства, по-често при жените ли се Да, срещат? за това без да искам казвам жена. А и жените търсят по-често помощ. Разбира се, и мъже има с тревожни разстройства. Сега не ми идва на ум статистиката да ви я подам. Има такава статистика, колко мъже, колко жени. Жените са в пъти повече, тъй като те са по-предразположени да бъдат по-тревожни, по-чувствителни. Но и при мъжете се случва и те също търсят помощ, но по-рядко. По принцип, да. Значи смятам, че жените повече мислят на глас и когато имат някакъв проблем или примерно стрес, те си го решават чрез комуникация, докато пък ние мъжете се затваряме в един вид пещерите си, докато си намериме някакво алтернатива, решение. Да. Проблема при мъжете е, че изпитват силно чувство на срам, че имат проблем и не са тези силни и справящи мъже, които трябва да бъдат. Да. И някак си им е по-трудно да се разкрият и да кажат, имам проблем, слаб съм в този момент.
повече мислят, колкото примерно жените се успокояват, като комуникират, изслушват се една друга, Да. получават подкрепа. Прав сте за това, да. Но много често, като си говорим ние жените, проблема задълбочава. Малко така сме склонни да се сугестираме и да задълбочаваме проблемите. Да, дали за добро или за зло говорим повече. Мисъл, да, значи решава се пасивно, значи той се отлага примерно, но не си получава необходимото решение. Да, всъщност не се решава ефективно. Може за момента някакво Но успокоение. пък има и една вече спорна ситуация, че в смисъл в една ситуация може да има някакъв наличен проблем за някои хора, а пък де-факто то да не е проблем за в смисъл останалото общество. Защото ситуациите са много, в смисъл, нали, нормална, екстремална, В свръхекстремална. една и съща ситуация един човек може да я разчете като проблем, друг човек да я разчете като нещо абсолютно задоволяващо, удовлетворяващо. Да. Но нали, проблем има, когато има идеализация. Когато имаш някакъв модел на идеализация, че определено точно така трябва да бъде. Това е възможен вариант, Да. но има и други когнитивни изкривявания. Не е само този перфекционистичният, че така трябва да бъде както ми е в главата. Има и други. Всъщност имаме проблем, ако ние оценим ситуацията като опасна. По някакъв начин, като застрашаваща ни или като че ситуацията ни поставя в много уязвима позиция. Ако ние не я оценим по този начин, няма да имаме проблем. Няма значение каква е ситуацията. Въобще не ни интересува. Въпросът е как оценяваме ние тази ситуация. Като силно застрашаваща ме? Или това е съвсем нормална ситуация, която понякога се случва. Това е някакъв проблем, който е част от живота. И просто си минавам през него и се продължавам. Много го оценя като много застрашаващ ме, като че ме поставя в много уязвима позиция, аз зациклям в тази ситуация и не мога да я преодолея, не мога да изляза от нея. Всичко опира до оценката, която е на когнитивно ниво. От нашата оценка зависи какви емоции ще се създадат в организма ни и как ще ги преживеем, как ще ги усетим вече чисто физиологично. Това е механизмът на всички психични разстройства, всъщност. Общо взето. Добре, някой друг въпрос остана? Или да направим сега кратка почивка, за да може да продължим след това с следващата тема, която е духовният аспект на психичните разстройства, на психичното здраве.